Нека сега да чуем и видим картина. Области в страната, така че да продължим вакцинацията на всички служители на първа линия, които са включени в първата фаза на вакцинацията. Това са българските медици. След като завършим с първа фаза, очакваме това да се случи в рамките на може би седмица-две, ще започнем веднага с стартирането на втора фаза, а именно домовете за възрастни хора и българските учители. Предстоят срещи, в които да уточним броя на желаещите в домовете за стари хора. Общата им бройка са 15 000 души, 11 000 души е персонала, който се грижи за тях. Българските учители уточняваме желаещите с Министерството на здравеопазването и започваме и с тях. На 6-ти очакваме разрешението, най-късно на 6-ти, разрешението на европейския регулатор, т.е. становище на европейския регулатор за втората ваксина на Модерна и стартирането на дистрибуцията и по държавите членки в Европейския съюз. Така че българските граждани да бъдат спокойни. Всичко, което е разписано по вакцинационният план, ще се случи по начина, по който е разписано. Много бързо, когато дойде втората ваксина, ще стартираме и масовата вакцинация в страната. Очакваме разрешение и за трета ваксина. Така че аз съм изключителен оптимист. Хубавото, което мога да кажа, е, че бройката на желаещите да се вакцинират във всички фази, както бяха разписани в самото начало, се увеличава. Нека да кажем на българските граждани да бъдат спокойни, че всеки един български гражданин, който има нужда от ваксина и желая да получи такава ваксина, тя ще му бъде осигурена, тъй като знаете, има достатъчно количество ваксини за всички. По отношение на заболеваемостта в страната, виждате, че ние успяхме да пречупим кривата на заболеваемостта. Започнахме да отстъпваме позиции както в заболеваемостта, така и в смъртността. България е на 24-то място по заболеваемост в Европейския съюз, на трето място по смъртност. Знаете, че бяхме на водещо място. Постигаме задоволителни резултати. Отчитаме тези резултати като резултат от въведените противоепидемични мерки. Благодарим на всички български граждани, които съвестно изпълняваха мерките. Така че, ако всички действаме заедно като един отбор, считам, че победата ще бъде наша. Ако днешните този, които сега пристигнаха, реално ще стигнат до учителите. И ако желаящите учители са повече, как ще се направят отбора? Учителите и потребителите на социални услуги в домовете за възрастни хора са във втора фаза. За всички български учители, за всички ползватели на тези домове за социални услуги ще има достатъчно количество ваксини. В момента пристигат 25 000 ваксини. След около 10 дена ще дойдат още 25 000, които ще бъдат отново разпределени до 5 точки в страната. Очакваното количество в края на януари или началото на февруари ще бъде около 35 000 дози, които ще бъдат вече разпределени до 28 точки. Така че в момента, в който имаме яснота до къде върви първа фаза, нашата амбиция е да стартираме вакцинирането на потребителите на социални услуги и на българските учители в рамките на следващата седмица, максимум до 10 дни. И ни очаква много масовата вакцинация да започне и също така имате информация за странични ефекти при вече вакцинираните над 4700 души. Вие лично също как се чувствате след вакцинацията? Масовата вакцинация ще започне тогава, когато имаме по-голямо количество ваксини. Това очакваме да стане някъде през февруари-март, което означава, че ще започнем да създаваме логистиката за това до края на този месец. Масовата вакцинация ще стартира с възрастните хора, както няколко пъти подчертах. Ние сме длъжници към възрастните хора и за това ще стартираме с тях. По отношение на странични ефекти,
Към настоящия момент има ли докладване странични ефекти? До 1 януари има съобщени 4 нежелани лекарствени реакции в Агенция по лекарствата. От медицински специалисти са леки и умерени, приключили с възстановяване всичките от тях, така че нищо не очаква. Болка съобщава един от участниците при вакцинирането. Също така имало при един от тях замайване, което е било преходно за 15 минути. Третата също е за болка локално при мястото на приложение. И четвъртата е за леко повишаване на температурата на следващия ден. Тя е съобщена на 28 и на 29 вече човек е съобщил, че няма повишена температура. В момента вие виждате ваксините, които са в тези кашони. Те са в сух лед. Този сух лед може да издържа в рамките на 5 дни. Камиончетата, с които ще тръгнат, не поддържат температурен режим, тъй като той не се изисква, когато ваксините са в тези кашони с сух лед. Следи се температурата на сухия лед и на цялата хладилна верига. Те ще пристигнат в тези 5 точки, в които казах, и ще бъдат поставени в фризерите, които са на минусови температури, минус 70 градуса, и съответно там ще бъдат изваждани на порции, които порции да бъдат изразходвани в рамките на 5 дни при температурен режим от 2 до 8 градуса. Така че нямаме притеснения по отношение на логистиката на ваксината на територията на цялата страна. От Рези и София до Рези и Перник ваксината ще стигне с хладилна чанта, която поддържа температура от 2 до 8 градуса. По стандартните начини на предвиждане на ваксини, както до момента се случва с всички ваксини, тя ще бъде поставена в Рези и Перник в хладилник, който поддържа температура от 2 до 8 градуса. И количеството, което ще стигне в конкретния пример, за който говорим, ще се изразходва в рамките на 5 дни, така че да не компрометираме качеството на ваксина. Много съм предпазлив по отношение на прогнози, защото, както вчера съобщих във вашата телевизия, тогава, когато кажа нещо, коронавируса от самото начало до момента ни опровергава постоянно. Следим се загрижено всяко едно число. Тогава, когато имаме някакъв резултат, който в момента отчитаме от въвеждането на мерките, вземаме едно или друго решение. Но решенията, които вземаме, са базирани единствено и само на научни доказателства. При хладилници ще бъдат докарани. С какви превозни средства ще бъдат закарани ваксините по регионите? Отново такива с заколба. Ще бъдат закарани с камиончета, които не поддържат температурен режим. По отношение на въпроса, който зададохте, за мен няма значение дали котката е бяла или черна, важното е да хваща мишки. Така че какъв ще бъде бранда на камиона, никога за мен не е имало значение. Важното е било да осигурим температурният режим подходящ, така че да не компрометираме качеството за веригата, и към момента, и до момента успяваме да го направим. Поддържането на температурата от минус 70 градуса, кога спира, така да се каже, на този етап? Поддържането на температурата от минус 70 градуса се поддържа от сухия лед, който е в тези термобоксове. В тези термобоксове сухия лед може да издържа до 5 дни. Тези термобоксове са снабдени с температурни датчици, които изпращат данни за температурата в определен център, който е логистичен център, създаден от фирмата производител. Тогава, когато се изключи температурният датчик, ваксината се изважда и се поставя в фризер, който поддържа температурен режим от минус 70 градуса. Мисля, че от изваждането от термобокса до вкарването в хладилника имаме около 5 минути, мисля, че беше време, в което време трябва да поставим ваксината в фризера. За превозването на ваксините от София до другите рези.
Министерството на здравеопазването по отношение на тази логистика към настоящия момент няма сключен договор, тъй като тази логистика се осъществява от фирмата производител и ние имаме договор, с Европейската комисия има договор с фирмата. Ние посочваме само точките, в които тази фирма да достави ваксината. В случая ще бъде доставена в 5 точки. Отговорността е на фирмата производител. Отговорността за транспорта на ваксините от РЗИ-тата до останалите РЗИ-та носят РЗИ-тата. Пак ви казах, тя ще се транспортира без да се поддържа температурен режим, който е минус 70 градуса, тъй като тогава, когато ваксината се размрази, образно казано, и се извади от фризер от минус 70 градуса, по-кратката характеристика на продукта не се препоръчва второ замразяване на минус 70 градуса. Тоест, веднъж извадена от фризера, температурният режим става от 2 до 8 градуса в рамките на 5 дни. Така че с хладилна чанта до всяко едно РЗИ. Благодаря ви много, приятен ден на всички. Чухте. Здравният министър, професор Костадин Ангелов. Се опитам да резюмирам това, което той каза. Изключителен оптимист, цитирам, по отношение на вакцинацията. Увеличава се бройката на желаящите да бъдат имунизирани. Каза, че до седмица-две приключва първата фаза, която, знаете, обхваща здравните специалисти и със сигурност ще бъде допълнена от тези 25 000 ваксини, които пристигнаха към днешна дата на летище София и логистичния център, с който разполагаме. Втората фаза ще обхване социалните домове и педагогическите персонал. Те първо ще се изяснява бройката и ще се види какъв процент от учителите искат да се вакцинират. В мен изникна един много интересен въпрос. При положение, че очевидно до средата на месец януари приключваме с първата фаза на вакцинацията, която по план трябваше да обхване 243 000 души. Дали България се отказва от това намерение, защото в момента бройката е само 4 000 и всъщност какъв процент от тези, които си бяхме планирали и от амбициите на правителството, ще бъде изпълнен. Другото, което професор Ангелов каза, разбира се, изключая техническите характеристики и метафората с котката, беше важно. Той каза, че България като заболеваемост се държи изключително добре, смъкнала се много в негативната класация и вече 24-та от общо 27 държави в рамките на Европейския съюз. Същото нещо се случва и с смъртността, която също намалява в страната. Надяваме се това да е една трайна тенденция.